Ето тази баница с сирена и грис ще се хареса на всички в къщи и ще се превърне във вашата любима уикенд закуска. Аз съм Теди, а вие сте с видеоканала на Домашни вкусотии. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да активирате камбанката, за да получавате известия за всяко ново видео, което качваме тук. Необходими продукти: 500 грама кори за баница, 400 грама кисело мляко, 4 яйца, 150 мл олио, 150 грама грис, 1 бак пулвер или 10 грама, 300 грама сирене.